Добра вечер, уважаеми зрители на предаването Линия култура. В днешното издание от Варна ще говорим за архитектура, опера, визуални изкуства. Домакин отново е драматичният театър Стоян Бъчваров. Започваме. Отправяме се към Градската художествена галерия във Варна. По традиция там започват годината с мащабен проект, който показва богатството на фондовете им. В момента в експозиционните площи можете да разгледате изложбата «Новаторите от 80-те години на 20-ти век». Традицията повелява Градската художествена галерия да започва годината с внушителни изложби, които показват богатството на нейните фондове. Тази година богатствата са от 80-те години на миналия век, които са по-различни в нашето изкуство. 80-те години на 20-ти век са изключително благодатен, много интересен, много ценен период за визуалната култура. Тогава на сцената излиза едно ново поколение в края на 70-те и началото на 80-те години, което е изключително силно. То вече е отекчено и уморено от дотогавашното изкуство, в което доминира и то задължително така фигуративността, фигуративното изразяване, елементарната тематичност. Авторите сякаш усещат вятъра на промяната, който им дава свободата да видят и творят нещо различно от задължителния тогава социалистически реализъм. През 80-те години се ражда и първата показвана в изложба в България художествена инсталация – картината. Една изключителна творба, така с обектите, с обемното изразяване, тази особена маса на живота, метафорична, която Милко Бошков е създал, с символите така на светлината, свеща, на книгата, която е там. Това поколение наистина внася в нашето изкуство много повече модерност, много повече естетическа индивидуалност, автономност, провокативност, дори защото те желаят да се противопоставят на тези консервативни вкусове, които така владеят в нашето изкуство. Това поколение вече трудно може да понесе тези изисквания и въпреки всички рискове, а тези рискове съществуват, те започват един нов език, едно ново изразяване. За новото вдъхновение на варненските творци специална роля изиграва някогашната фабрика Вулкан. В ателиетата там сякаш витае различен дух и по мнението на критиката, именно там се поставят основите на съвременното визуално изразяване. Това беше една художническа колония. Художници, десетки художници, най-талантливите във Варна, направиха своите ателиета там и създадоха една изключително интересна общност с дух, с атмосфера, с прекрасни отношения между тях и с изключителен ентусиазъм за създаване на ново изкуство, на модерно изкуство. Тя показва и предходното поколение, което е също много интересно и в 80-те години неговото изкуство става наистина още по-модерно, по-интересно, по-разкрепостено. Това е поколението на Ванко Урумов, на Димитър Боюклински, на Никола Манев, на Стоимен Стоилов, който е варненец. Там са Алеша Кафеджийски, Кина Петрова, Дария Василианска. В 80-те години тяхното изкуство придобива една особена сила, нов така подем, нов разцвет. Творбите на новаторите от 80-те години на миналия век могат да бъдат видени в залите на Градската художествена галерия до 28 февруари. Какво по-добро начало на годината от награда за извършеното през изминалата? Преди броени дни водещият на предаването по БНТ 1 Вечната музика Марио Николов връчи на Даниела Димова, директор на театрално-музикалният и продуцентски център Варна, награда за музикално събитие на декември.
Госпожо Димова, благодаря отново за гостоприемството. През последните два месеца сградата на Драматичния театър наистина се превърна в наш втори дом и се чувствахме прекрасно. Относно наградата на Вечната музика, един страхотен концерт направиха солистите на Варненската опера, гост диригентът. Ние показахме части от него в последното ни издание. Как си обяснявате тази преднина, с която са ви избрали публиката на предаването така за събитие на декември месец? Да, това определено даде един блестящ завършък на 2020 година. Ние много поработихме в тази година и смея да твърдя, защото и фактите, и цифрите го показват, че успяхме от тази неблагоприятна за всички година ние да дадем максимума, който е възможен в обстоятелствата. И ето, че труда и усилията ни беше възнаграден даже и с такъв огромен интерес от страна на публиката и в гласуването. Надпреварата никак не беше лека, защото се състезавахме с коледните концерти на Старозагорска опера и на Софийска опера, но може би така предпочитанията бяха този път за Варна. Ние се постарахме и сред нашите колективи да обявим за тази номинация и явно всички много са искали това да ни се случи. Тя и програмата беше страхотна. Любими изпълнения от оперетите винаги повдигат духа. Наистина много добре беше направен подбора. Разбира се, и традиционно с музиката из валсовете на Йохан Щраус, освен оперетите, имахме пълни салони според COVID стандарта на 30%, блестящи солисти на сцената, чудесен диригент, гост Косев, който е щатен в Русенска опера. И разбира се, атмосферата и всичко това доведе до този резултат. Аз с удоволствие успях да съчетая с други мои ангажименти в София отиването, за да мога да получа лично от водещия на предаването Марио Николов, който също така отрази и част от нашите бъдещи планове, които имаме пък за новата 21-а година. Кажете ни сега и на нас какви са тези интересни планове. Аз споменах и в предишното предаване, че тази година е много важна за театъра на Варна, защото отбелязваме 100 годишнината му, но не само там има изненади, сигурна съм. Предстоят премиери. Разбира се, тази година започнахме подобаващо с много стегната програма още от началото на месец януари. Мечтаем си да сме оставили повечето от боледуващите от COVID в миналата година. И на 13 януари открихме с първото театрално представление. Обявихме го като втора премиера, спектакъл „Отело“ на професор Пламен Марков. С този спектакъл ние ще гостуваме и в март месец на Софийска сцена, на сцената на Народния театър. И това ще се случи дни след официалния рожден ден, юбилеен рожден ден на Варненски драматичен театър Стоян Бъчваров, който е 12 март. Общо взето, от средата на февруари месец до края на март, изцяло акцента в нашата програма ще бъде с множество инициативи, посветени на 100 годишнината. За тях ще имаме време да говорим за напред, но мога да споделя с нашите зрители за някои от знаковите моменти. Първо, на 12 март, от сега си направете резервации, защото местата бързо ще се изчерпат, за представлението 100 на режисьора-постановчик Боян Иванов. Мога да кажа само, че около половин час преди перформанс представлението ще има и кадри от богатата 100 годишна история на нашия театър, а в представлението са ангажирани всички артисти от трупата, а те никак не са малко, това са 24 актьора и актриси. Очакваме тогава да се среже и лентата на бюста на Стоян Бъчваров, която закръгленото место за бюста стои вече повече от 30 години празно, тъй като при един по-стар ремонт, който завърши в 1989 година, бюста на основател на Варненския театър изчезна и беше заменен от снимка.
Така че в юбилейния 100 годишен сезон ние отново ще имаме един красив бронзов бюст, който ще посреща публиката. Очакваме и конкурси за драматургия, за написването на пиеса, специално обявен конкурс от Варненския театър с председател на журито, голямата българска авторка Теодора Димова и много-много други инициативи, за които във времето ще имаме да говорим. Със сигурност много ще са нашите срещи през тази година. Ще има за какво да си говорим. А какви са по-интересните събития от календара на операта и на балета? Те също така се подготвят доста усилено в началото на годината. Януари месец, седмица след откриването на сезона зимния с театрално представление, операта се върна с световна премиера на симфония джаз Кец на Христо Йоцов. Едно много очаквано заглавие, което също напълни салона и с бурни аплодисменти открихме на 20 януари и оперната и музикална нова година. Акцентите, които още тази седмица бих искала да анонсирам пред нашите зрители, са участието на световната прима балерина с много така хубава кариера, включително и във Виенска щатс опера, също лауреат на международния балетен конкурс Варна. Това е прима балерината на Националния театър за опера и балет Северна Македония, Мария Кичевска. Заповядайте да видите Мария Кичевска на 30 януари в Лешникотрошачката и на 6 февруари в Лебдово езеро. Разбира се, с нашите брилянтни солисти Илияна Славова и Павел Кирчев може да се насладите и на 28 януари на Лешникотрошачката. Така че две Лешникотрошачки в края на януари и Лебедово езеро на 6 февруари. Не мога също така да не отбележа и представлението на Макбет, което в петък на 29 януари ще представим за нашите оперни ценители. Това е Лебедовата песен на нашия покоен главен режисьор Кузман Попов, която впечатли изключително много публиката в Летния театър със своята премиера. Сега отново ще видим този спектакъл с брилянтните Габриела Георгиева, Иван Момиров, Венцислав Анастасов, по диригентската палка, да, на маестро Стефан Бояджиев. Заповядайте! И февруари носи своята мюзикълна премиера. Тази година започваме с едно много интересно заглавие. Това е мюзикъла «Човекът от Ла-Манча», дело на режисьора Борис Панкин, на сценографа Иван Токаджиев. И в главните роли ще видим Орлин Горанов, Мариан Бачев и целия блестящ екип на Варненска опера, хор, оркестър и балет. Със сигурност ще бъде интересно. Нещо можете ли да ни разкриете около сценария, как се развива действието, близко ли е до постановките, които сме свикнали да гледаме? Напоследък много се правят адаптации на Дон Кихот. Това е една такава тема, която явно не омръзва на публиката. Да, тази тема не омръзва. Не се съмнявайте, че когато на 19 и 20 февруари, това са двете премиерни дати, на сцената Дон Кихот ще бъде Орлин Горанов, а неговата Дулцинея, едната и другата са Лили Илиева и Илина Михайлова. Не се съмнявайте, че пресъздаването на тази вечна история и на участието на Санчо Панса на Мариан Бачев ще бъде много вълнуваща и много красива. Със сигурност. Колко време се работи по тази постановка? Орлин и Мариан са участвали в този спектакъл преди 6-7 години. Той е една продукция на Пловдивска опера, която с времето така дойдоха други неща на дневен ред да се изиграят. И сега ние отново обърна поглед към този много красив, с брилянтна музика спектакъл. Даже вече по социалните мрежи танца на маврите с Страцимир Павлов, маестро Страцимир Павлов, той е диригент постановчика и с една голяма част от артистите, така понабра доста харесвания. Така че сме започнали още от края на декември.
подготовката. Ни очакваме една много хубава премиера в две вечери. Страхотно е това. Ами, доста сериозна програма още от самото начало. Обикновено не сме свикнали на толкова много събития в началото на годината, но такава беше пък изминалата. Ще имаме още много поводи да се виждаме. Благодаря ви много и успех на всички начинания. На добър час и за всички юбилеи, които имаме да честваме, освен 100 годишния на театъра. Нека не забравяме, че Международният музикален фестивал в 21-а година ще направи своя 95-ти юбилеен сезон, така да се каже, и Варненска опера като основен гръбнак относно оперните, мюзикълни и балетни представления в фестивала, ще даде своето най-добро качество и като заглавие, и там предстоят много изненади в 12-тото издание на опера в Летния театър. Сигурни сме, благодарим много. Недвижимото културно наследство е тема, която често дискутираме в предаването. Проблемите, свързани с сградите паметници на културата, обаче не са малко и се решават бавно. По въпроса разговаряхме с експерти и с млади хора с интерес към архитектурата на 21 януари, навръх 146-та годишнина от раждането на архитекта-аристократ Дабко Дабков. Негово дело са много емблематични сгради във Варна. Сдружението Ляна решиха да отбележат подобаващо годишнината от раждането на архитект Дабко Дабков. Те събраха младежите, участвали в последния им пленер с тема архитектурното наследство на Таляна и им подариха албуми с техните картини. Изследователят на архитектурата на града ни, Християн Облаков, изнесе беседа, свързана с личността на архитект Дабков. Архитект Дабков е едно от бележитите имена в архитектурната памет на Варна. Разбира се, той не е единственият архитект, който е работил в нашия град, но неговия принос в оформянето на тази нова европейска архитектурна среда в годините след освобождението е огромен. Той е видим. Наистина имаме немалко сгради, които са обявени за архитектурни паметници, които са негови проекти, в това число и аквариума, в това число хотел Мусала, гранд хотелите Мусала и Лондон и много други. Да не говорим за фамилните домове, които е проектирал. Той е също така и общественик, който се е занимавал с множество обществени инициативи, благотворителност, участник в Трите войни за национално обединение. Един достоен наш съгражданин. Повечето от учениците, участвали в пленера, признават, че преди това познанията им за архитектурата на Стара Варна са били ограничени. Беше ми интересно да се запознае с историята на известните архитектурни забележителности на града. Голямо удоволствие беше за мен, но също така и предизвикателство да нарисувам всяка от тях по своето виждане за самите сгради. Преди миналия пленер не бях обръщал толкова много внимание, по-скоро на някои по-емблематични сгради, които са по-известни за мястото, но от миналата година обръщам внимание почти на всичко, на тукъри, което минавам. Моята роля беше да разказвам за историята на сградите, които се рисуват, на минувачите, които проявяват интерес. Например, интересното за хотел Роял, който в момента е реставриран и се очаква да отвори, е, че той е собственост на двама турски търговци, които са се замогнали от търговия с яйца. Затова има една скулптура на яйце най-горе. Имаше и възрастни хора, които ни разказваха за своята история с сградите. Разказваха ни някои неща, които ние не знаехме. Как е бил животът на площадите преди. И много от тях казваха, че милеят за сградите и искат те да бъдат отново в най-добро състояние, за да може да привличат туристи и изобщо да се запази автентичността на Стара Варна. Това е една от основните цели на Сдружение Таляна – да съхрани архитектурните паметници на Варна и да провокира общността и институциите към опазването им. В края на миналата година те предприемат сериозна стъпка в тази посока. Изпращат предложение за отделяне на средства за консервиране и реставриране на сгради и паметници на културата до вице-премиера Томислав Дончев. Ние разбрахме, че приемат предложения до края на ноември във връзка с разходването на средствата по плана за възстановяване и устойчивост на Европейския съюз. Видяхме, че там средствата, които са предвидени за саниране на жилищни сгради, са доста голяма сума, 1 728 000 000 лева. Нали? И решихме, че някакси е логично част от тези средства да бъдат насочени именно към спасяването на сгради, които са със статут на недвижими културни ценности. Тоест идеята ни е с част от тези средства целево да бъдат насочени към този тип сгради, като освен повишаване на енергийната им ефективност, също така се погрижим с тези
тези средства и за добрия вид на фасадите им, за фасадната декорация, т.е. всички консервационно-реставрационни дейности, които имат нужда. Всъщност става въпрос и за много от сградите, които, чието собственици нямат възможност да извършат това, нали да, така? Да, основно имаме предвид това, че има много собственици, които биха искали да си обгрижат сградите както трябва, но няма тази финансова възможност и в крайна сметка това ще бъде много добре за всички нас, за облика на градовете ни. До някъде някои от професионалистите даже зазяват по-крайна позиция и казват по-добре нищо да не се случва, защото качеството няма да е перфектно. Идеята е точно това писмо да сезира системата и да каже да, ние знаем, че има нормативи, в които се казва, трябва да се изпълняват от определени фирми, които да могат да правят паметници, но на практика се случват доста изкривени неща. Идеята е това да се прекъсне като практика и да е ясно, че определени експерти имат само потенциала да го правят това нещо, за да не се получи обратни ефекти, да се налеят пари и да се получи нещо като така наречената халтура. Различни оператори и арт-квартали опитват и ни подкрепят в целият този процес. Подкрепят ни много архитекти, които се занимават с сгради паметници, защото виждат, че трябва да има съзнание и да има определени мерки, по които да се случва този целият процес. Експертите изтъкват, че позитивите при консервирането и реставрирането на сградите културни паметници ще са не само за собствениците им, но и за местната икономика в градовете. Ще ги направи доста по-атрактивни туристически дестинации по отношение на културния туризъм. Това е важно и за да се преодолее сезонността, особено по морето. Културните туристи, знаете, идват всички сезони, а не само през лятото. Принципно устойчивото развитие на туризма е това, което ще бъде в този преходен период крачката, която трябва да направи всяко едно общество. Наистина не само в сезонност, но и по отношение на това какво е отношението на самите консуматори на туристическата услуга към обектите, които посещават. И когато става въпрос за това да се опази цял един град или старата му част, говорим вече за нещо, което е като инициатива, може да бъде единствено подкрепено в много широка така обществена... Това не касае само варненци, не касае само туристическия бранш, но туристическия бранш като консуматор на такава услуга според мен трябва да даде своя принос и със сигурност в фазата на възстановяване на туризма след тази, как да кажем, кризис на 2020 и най-вероятно 2021, която ще бъде не много по-добра от 2020, това ще е от изключително значение. Тоест по-устойчиво развитите общества по-лесно ще преминат през кризата. 21 организации вече са подкрепили предложението на Сдружение Таляна. Варненската галерия Папион започна годината с традиционната си графична изложба. През 2021 тя има своето 14-то издание, а темата, която обединява работата на артистите от страната и чужбина, е из колекциите. Експозицията представя както традиционни графични техники, така и много цвят, рисунки и съвременни методи. Графиката по принцип е с много възможности, дава много широк спектър на въздействие. Преди всичко тя започва от рисунката, от штриха, от писеца, от тънкия писец, от иглата при повечето техники и, например, литографията при в древността, в последствие, както в момента се развиват съвременните техники, като алография и дигитална графика, се включва много повече цвят. И със всяко едно издание, което правим, все пак това е 14-то издание, обогатяваме израза, обогатяваме представеното, за да е интересно на зрителите. Графиката сама по себе си е изкуство, което предизвиква към интимност, предизвиква изключително бързо въображението на зрителя. Много бързо е асоциативност и изключително бързо въздейства от близък план, за разлика от мащабната живопис. Цветната графика пък точно това обогатява, т.е. дали ще е офорт с повече цветове, дали ще е рисунка с акрил и туш или пигменти, дали ще е акварел, каквито са на Милко Бошков или акварелите, с които се включват напоследък, освен графичните си типични техники, професор Стоимен Стоилов, акварела на Иван Димов, който пък за първ път участва в наша експозиция. Даваме възможност по този начин да видим по-големи обзор на рисунката.
съвременното обкръжение изисква съвременни начини на изрази и съвременни начини на комбинации. Ето такава творба е на Цветан Казанджиев, включително, който комбинира акварел, рисунка, преге, всички графични техники и всяка творба му е уникална сама по себе си. Докато повечето екслибриси, които са включени в изложбата, привличат пък с точно този топъл израз, с една лирично, с едни разкази, дали ще бъдат пейзажи, дали ще бъдат хора, дали даже шаржове понякога има. Графиците са с изключително богато въображение в световен мащаб. И в тази изложба сме включили, се опитваме да включим винаги едни от най-добрите. В повечето случаи те са награждавани, както за първи път участва при нас Роберт Янчулович, който е носител на награда Варна в предни издания във Варна. Както и много други автори, които много тачим, те са на световно ниво автори, като Кацунори Хаманиши от Япония, като Масао Охва също, като Константин Калинович от Русия, Роман Руманишин. Те са автори, които много рядко могат да бъдат видяни на живо. От Варна за първи път участва, между другото, Христо Христов, като с рисунки Димитър Тумбалов, Георги Лечев сме го ни удостоил с присъствието с три големи, по-скоро една голяма и две по-малки офорта с неговите уникални техники от четири плочи, всеки отделен цвят. Стоимен Стоилов от Виена изпрати, освен нали, акварелите и графики. От Варна също Еди Барамов, Калуян Илиев Кокимото, който си представя съвсем последните малки офорти. Петър Чиновски от Варна. Той всъщност участва за първ път с дигитален принт, нещо, което той иска да бъде възприеман за бъдеще. И това е един от съвременните изрази. А и ето, има младежки подход към младата публика, която всъщност не се вълнува толкова много от реални изображения. Като става дума за последни творби, това са последните творби на Роберт Барамов, които се вписват съвсем в съвременната ситуация, но под концептуален начин разказани и с неговата типична рисунка, с типичните му детайлите на сухата игла, в случая това са литографии. Има доста добри жени, които се изразяват. И то много модерно, много модерно звучене в графика. Може би не са мъжете като че ли по-обичат тънката линия. Жените обичат малко по-съвременния израз. Жените автори, графици. Може би това е нещо, което т.е. ние сме отличили при нас. Така приключва днешното издание на Линия Култура от Варна. Бъдете здрави, вдъхновени и до следващата сряда!